От години не съм бил така добре с нервите. И това е благодарение на вас, доктор. Ми нещо на барут. Това не е редно в домашни условия, да знаете. Разрешавам ви достъп до оръжейната. Докторе, на път съм да изобретя устройство, което да потиска шума. Умът ми се бунтува срещу бездействието. Изпробвах нов вид упойка. И сега, като твой доктор и като твой приятел те съветвам. От 3 месеца седиш в тази стая. Настоявам да излезеш навън. Да подишаш свеж въздух. Навън няма нищо, което да ме интересува. Изобщо на цялата земя. Това нещо не бива да го отчиташ на емоционалното си ниво. Отключва съзнанието. Объркан си. Зашеметен. Действа ти като удра в мозък. Резултатът е ушите ти пищят. Имаш вътрешен кръвоизлив на диафрагмата. Физическо възстановяване след 6 седмици. Пълно емоционално възстановяване след 6 месеца. Някой ме омагьосал, държа се така, сякаш изгарям отвътре. Мисля, че започнах един експеримент, който ме доведе до прага на монументално откритие. И сега, това, което пиеш, се ползва при очни операции и действа наркотично. Най-забележителното е, че мислите ми летят обратно на часовниковата стрелка в концентрични кръгове и заедно с това синхронизирано като в рояк. Използвайки тази теория, създадах ред в хаоса. А вие, докторе, притежавате необикновената дарба на мълчание. Това ви прави добър събеседник. Мисля, че имаме много свободни стаи в нашата клиника. Ако има човек ухо, нека слуша. И видях звяр, който излизаше от морето и имаше 10 рога и 7 глави. На роговете му 10 корони, а на главите му богохулни имена. Краката му бяха като крака на мечка, устата му като уста на лъв. Имам леко притеснение за теб. Любопитен съм какво става в моята глава. Докторе, грешката ти е, че не взимаш под внимание силите, довелите до този момент. Погрешно си преценил. Виж сега, аз командвам тук парада, ти си просто вестоносец. Чудя се дали ще ми позволят да изследвам мозъка ти. И се го залагам, че ще намеря научно значима деформация в него. И тогава ще послужиш за по-висша цел на медицината. Докторе, разширете кръгозора си. Докторе, разширете кръгозора си. Докторе, разширете кръгозора си. Вие подценявате сериозността на предстоящите събития. Знайте, че съдбата ни е тясно обвързана. Тя ще измени природните закони. Под маската на логиката усещам нещо чупливо у вас. Заздравете ума си, докторе. Това и мен тревожи. Заздравете ума си, докторе. Нуждая се от вас. Трябва да приемете, че събитията са извън вашия контрол. И когато излязат от контрол, вече ще е твърде късно да заздравите вашия разум. Знайте, че смъртта е само началото. В Индия срещнах човек, който предсказа собствената си смърт. Колко точно, къде ще го улучат куршумите. Знаете, че свръх естественото обяснение на въпросния случай е теоретически възможно. Много добре, докторе. Развили сте дедуктивна мисъл. Понякога усещам миризма на амониев сулфат сред другите аромати. Фосфор, формалдехид.
Изглежда така, че се опитвате да съчетаете особен вид магьосничество с научни формули. Любопитно. Знаете ли, че мисля да изобрета хидратиран рододендрон? Не мога да разпозная само един аромат. Захарен памук ли е? Мая карамелизирана ябълка. Господа, не се страхувайте. Както виждате, всичко това е във вашия мозък. Да контролирате ума е власт над всички. Докторе, на двамата с теб ни е поверена ролята да променим природните закони. Ще събера сили, които ще променят хода на съдбата. Ще нарасне с всеки изминал ден. Това е източникът. Имам нужда от тебе, докторе. Докторе, не можеш да сториш нищо, за да го предотвратиш. Предай се, докторе. Представете си, че можете да управлявате света, само като пратиш сигнал с мисълта си. Това е бъдещето, дами и господа. Време е да се залавяме за работа.